подскажешь? Дорогу в коридорах, с русском станота, хворостком станота, с вами как и задание, как раз и срок. На драве, сюрку лета сам будет сывать, сюрку на драме. А мы вече ми се тая, чтобы много подавал. Да. Началото много са дразни. Не добре. Намират се. Особено те очуме. Чи бабата нас подала и тя? Може. Чуть тебе без меня не мог. Аз се лично казах и продавачката, каза. Бабата не подава. Тя е може да няма. Тя може да продаде си къде устроява, но ти къде да. Да, някак някой. Да, знам такива случаи. Умират си хората не са влезли. Мале, голяма игра. Виж как красиво става с мустачките на зубата, като гледат. Неговите мустачите пораснаха лека по лека. Как те ни тяно са с такава разчупели. Не, изгори ги тук на печката. Ага. Въобще, че трябва да помириш и по-има така. Нали усещам?